как един селянин, ето, как един селянин се гласи, нали? Как един селски се гласи да си плюва семки, преди да е стигнал към семето. Обаче, скапаният токофон, който си търси, като наберете с 0, това не се целува, бе. Оп. Тодоро, снимай се. И да не прекипи млекото. Сега. Мърчи. Ето го мърчи. Видяхте ли го? Аре, мърчи. Мама му деба. Чакай да го... Клипи карас. Клипас. Мърчи. При брат. Опа, то не трябва така, бе, приклипи. Обаче шефа ви се гласи, нали, да звъни на Светла. Като започнете... Чакай, бе! Клипи карас. Така е добре. Дай. Намали. Да, бе. Не мога ли да видя хубаво номера на Светла? Кой ще вдига днес, бе? Господ. Господ, ти ми си Господ, бе! Абе, Исус, бе! Обажда се Исус, Господ! Исус, верно. Какво правиш, бе? Добре. Ти нямам па батерия. То я трябва да сме на карта в други телефон. Да, бе, аз правим клипи карат, клипът.